Днес смартфоните ни предлагат почти всичко технологично, от което бихме имали нужда в ежедневието си. С тях говориме, слушаме музика, гледаме видео и телевизия, правим страхотни снимки, играем игри, браузваме в интернет и дори работим с графични и други програми. До тук добре, но сигурно често изпадате в ситуацията батерията ви да се изтощи още през деня, имайки предвид, че предната вечер преди да си легнете, сте включили смартфона си в зарядното. Упражнение, което извършвате ежедневно, дори по няколко пъти. В днешното ни видеоревю екипът на DigitalBG ще представи един умен телефон, който успя да ни впечатли с смайващо голяма батерия и още куп приятни изненади. Уважаеми любители на новите и интересни технологии, Lenovo A5000. Разглеждайки дизайна на този смартфон, ние ще отбележим, че Lenovo са оцелили десятката. A5000 еднакво би се харесал както на всяка възраст, така и на представителите и на двата пола. Това е не само защото на пазара се предлага чисто бяла и черна версия. Всичко в корпуса е изчистено и ненатрапващо се. Страничната лайсна е комбинация между гланцирано черна пластика и ефектен хромиран кант. Задният капак също е пластика, но обработката му има релефна грапава текстура. Това решение не е случайно. Както знаем, много голяма част от физическите повреди при смартфоните стават след изпускане, при провеждане или при подготовката за разговор. Тоест, вадейки устройството от джоба си или изпускайки го докато го държите прилепено до ухото си. Благодарение на грапавият си капак това Lenovo от една страна прилепва плътно към ръката ни, а от друга абсорбира влагата и не позволява неволно приплъзване. Ефект, който сме ви показвали, че присъства при някои геймърски мишки. За удобството при държане допълнително спомага и формата на устройството. Имаме предвид заоблените ъгли и плавната периферна преливка. Като дебелина ще обявим смартфона за сравнително тънък, защото профилът му е под условно поставената към днешна дата делителна граница от 10 мм. Теглото също е в границите на нормалното, точно 160 грама. А в тях имайте предвид, че влиза и споменатата в встъпителните ни думи немалка батерия. Тя разполага с 4000 мАч заряд. Близо 2 пъти по-голямо количество спрямо това при повечето стандартни смартфони. С едно зареждане Lenovo A5000 може да издържи на 35 часа постоянни разговори или почти 34 дни в режим на изчакване. Литий полимер акумулаторът тук има още едно голямо преимущество. Той разполага с технологията Quick Charge, при която от напълно изтощена батерия до 100% зареждане ще са ви нужни само 3 часа. С 15-минутно зареждане пък си гарантирате 4 часа време за разговори. Тук някои от вас биха си казали, че споменатите добри резултати вероятно са постигнати за сметка на хардуер или висока цена, но ще сгрешат в предположението си. На първо място, цената е едва 300 лева, а хардуерът, централният процесор е MediaTek MT6582. Това е 4-ядрено CPU с ARM Cortex A7 архитектура, 512 кБ L2 кеш и тактова частота 1,3 ГHz. То си партнира с графичен процесор Mali 400 MP2, а RAM паметта е 1 ГБ. Едва ли някой ще се изненада, но в комбинация с доказалата качествата си операционна система Android версия 4.4 KitKat, смартфонът се справи отлично с всички леки и средно тежки задачи, които му поставихме. Накратко, A5000 идеално би покрил основните ви потребителски нужди, че дори и една идея над тях. Вграденото пространство, върху което можете да съхранявате своята информация, е с обем от 8 ГБ. Ако това не ви е достатъчно, не се притеснявайте. Посредством четецът на карти памет microSD можете да добавите до още цели 32. Сега е моментът да споделим с вас и една от екстрите при A5000, която се налага и като традиция при смартфоните на Lenovo. Той разполага с гнезда за 2 SIM карти. Дисплеят, с който разполага бюджетният смартфон на бранда, е с универсален диагонал от 5 инча. Както и преди сме казвали, това е най-удачната комбинация между достатъчно голяма зрителна площ и компактни размери на корпуса. IPS дисплеят е HD с резолюция 1280 към 720 пиксела. От тук следва, че плътността на пикселите за 1 инч е 294 с размер на всяка от точките 0,0865 мм. Нагледно, от около 40 см, стандартното разстояние, от което работите с смартфона си, нито ще забележите очертанията на пикселите, нито ще имате проблеми с очите си след продължителна игра. Цветовете имат 16 милиона оттенъка, с максимално реалистичен изглед и добри зрителни ъгли. Сензорите по екрана предават движението на пръста добре, не отчитаме нужда от задържания или повторни натискания при задаването на команда.
Налична е поддръжката на 5-точков мултитъч. Тук ще отбележим още един любопитен факт. Екранът на Lenovo A5000 има една рядка и полезна протекция. Благодарение на своето нанопокритие, той е устойчив на пръски вода. Така че ако навън рами и вие трябва да извадите слушалката си, за да приемете обаждане, не трябва да се притеснявате, че на телефонът ви ще му се случи нещо. В финала на нашето видеоревю сме оставили един не по-малко интересен от всички останали компонент на Lenovo A5000 – неговите камери. Предната от тях е достатъчно добра, че да провеждате качествени видеоразговори в Skype или някой друг от позволяващите го месенджери. Тя разполага с 2 мегапиксела качествен еквивалент и автоматичен фокус. Ако искате да реализирате наистина качествени фотографии, които да запаметят видяното от вас в кадри, използвайте основната задно разположена камера. Тя вече ни предоставя цели 8 мегапиксела, с редица полезни функции, приложения и филтри, които ни позволяват богата ръчна настройка за по-любознателните. В случай, че сте решили да снимате на тъмно. На помощ идва силна LED светкавица с диапазон на качествено осветяване от около 3 метра. Серия от снимки, които направихме по време на тестовете си, можете да видите в текста под ревюто ни.